Здравейте, приятели! Започваме днешния епизод на Контракоментар. Когато времената се усложнят и когато рационалната мисъл и опита за рационален политически анализ сякаш изглежда безсилен, тогава може би е време да погледнем от една друга перспектива на събитията. От перспективата на тези, които по призвание и по професия работят в сферата на културата. Днешният ми събеседник, Георги Ангелов, може би мога да го представя като журналист, но така или иначе той е франкофон. Преводач, освен че е журналист, завършва френската гимназия в София, след което завършва и френска филология в Великотърновския университет. Но професионалната му съдба го отвежда и го поставя в ролята на дългогодишен водещ, включително и на предаването История БГ по Българската национална телевизия. С Георги Ангелов, между другото, той е и идеята за разговора с него е и благодарение на интереса от ваша страна. Доста хора ме питаха, няма ли да го поканиш. Ето, поканил съм го. Та идеята ми е да се опитаме да направим една моментна снимка, снапшот на обществото, на времето, в което живеем днес, времето на некоалицията, времето на сглобките, времето на убийства отново, които бяхме сякаш позабравили, при това на знакови лица и знакови имена, а и знакови прякори от времето на прехода и също така времето на завръщането на хора с знакови прякори в българския обществен, икономически, политически, а съдейки и по броя на обвиненията, очевидно, поне според твърденията на прокуратурата, части от криминалния живот в страната. Георги Ангелов, той ще бъде събеседник мой тази вечер и ваш гост тази вечер. С него започваме разговора буквално след минута. Знам, че времето ви е ценно, аз също ценя вашето време. Преди това, разбира се, бъдете активни на канала на Контракоментар. Колкото по-активни сте, толкова повече хора ще получат възможност, тъй като YouTube ще им предложи да гледат епизодите на Контракоментар, ако все още не са го направили. Тоест, абонирайте се за канала, споделете видеото, слагайте лайкове и пишете коментари. Аз се опитвам да отговарям на вашите въпроси, ако има такива и ако съм в състояние да дам отговор на това, което пишете. И разбира се, вашата подкрепа е изключително важна за проекта. Без вашата подкрепа проекта ще спре да съществува. Той не изчезва заради вашата подкрепа и аз съм ви благодарен. През Patreon, през PayPal, през Revolut, през платформата YouTube, опцията Membership или членство в канала, или като ползвате другите две възможности, Super Chat и Super Thanks. Super Chat е активна в момента по време на живото излъчване, а Super Thanks е активна, когато гледате епизодите на запис. Културният център G8 са мои партньори, приятели и рекламодатели. Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама, а Културният център G8 е място за европейско художествено и независимо кино. Вижте техния рекламен спот и веднага след това започваме разговора с Георги Ангелов. Ето ги G8. Това бяха G8, ето го и днешния ми събеседник Георги Ангелов. Здравей, добър ден. Благодаря, че прие поканата за този разговор. В динамично време живеем и наистина може би да започнем с този отговор. Когато нещата са толкова, то сякаш не е спирало това време, струва ми се, но въпреки това сега е отново един от моментите, в които си казваме е нема такова чудо. Нашето българско политическо чудо. Възможно ли да бъде даден отговор именно през очите и с думите на човек, който е в сферата на културата? Преводач, водещ на предавания, основно в сферата на културата, франкофон, завършил френската гимназия, завършил френска филология и изведнъж аз те вкарвам в темата за българската политика. Има ли рационално, културологично, културно обяснение на ситуацията днес?
Има Сане, най-напред ще добавя все пак, че от Великотърновския университет има втора специалност история, така че не И напълно си история, спомена. да. Благодаря, че го допълни. Пропуснах го неволно, да. Виж сега, нещата не са чак толкова странни, колкото изглеждат. За мен лично, наблюдавайки всичко, което се случва след 1989 година насам, даже има логика. Бих казал, че събитията са кохерентни. Би трябвало да сме пълни наивници, след като всичко, което се случи от 90-та, 91-та особено година насам, визираме приемането на Конституцията, визираме няколкото социалистически правителства, провала на правителствата на СДС тогава на времето, имам предвид Филип Димитров, разбира се. Всичко това води до тук. Липсата на лустрация, пълното обемане на економическата и политическата власт от структурите на държавна сигурност и не само от структурите на държавна сигурност, и от бивши партийни величия, сега виждаме вече от техните деца и внуци и така нататък. Така че за мен не е учудващо, но не мога да кажа, че не е разочароващо. Да. Това за децата и внуците автоматично ни хвърля в темата за българската политика, предстоящите местни избори. Аз тук съм раздвоен по няколко причини. Публичният образ, доколкото такъв има изграден на господин Терзиев, кандидата на Продължаваме промяната и Демократична България, на един сравнително млад, по-млад от нас с теб, господин, български гражданин, наш сънародник, съгражданин от София, който успял в някаква степен в бизнеса, добре изглеждаш, добре говорещ, но от друга страна товара. Товара на това, че в рода му май ще се окаже, че няма един негов пряк предшественик, който да не е свързан по една или друга начин, по един или друг начин с държавна сигурност. И основният въпрос е за тежестта на греха и прехвърлянето му върху потомците. Да, разбирам те напълно. Аз не бих употребил толкова силна дума като тежестта на греха, защото не е грях да бъдеш нечий син или нечий Да. внук, априори. Но бих коментирал така. Нямам никакво отношение и представа как политическите сили, за които и аз съм гласувал, са стигнали до кандидатурата на Терзиев. Наистина нямам представа. Аз не съм толкова навътре в техния партиен живот, да го кажа така. Но от друга страна мога да дам следния пример. За мен казусът е чисто морален. Тук дори няма политика толкова, колкото морал. Ако аз имах това наследство родово, аз не бих приел този пост. Поради простата причина, тя е повече от очевидна, това не е морално. Бих се занимавал с всичко друго, включително бих подкрепил някой друг човек с друг произход, защото аз съм убеден, че господин Терзиев не е единственият подходящ с подобен профил кандидат, който би могъл да управлява София, но не бих го правил точно поради тази причина, имайки предвид какви са моите роднини и той и преки, нямам предвид само дядовци, постоянно се премълчава и баща му и така нататък. И то в кои структури точно, най-страшните структури са работили тези хора. И от друга страна не бих искал да компрометирам по никакъв начин силата, политическата сила, на която очевидно аз симпатизирам. Тоест бих си дал тези две неща биха били винаги в моето съзнание и поради тази причина не бих приел този пост. Аз в никакъв случай не искам да кажа, че господин Терзиев е неподходящ кандидат. Вероятно, той има своите достоинства. Затова пак казвам, за мен проблема не е политически, проблема е чисто морален. От морална гледна точка, за мен това е неприемливо. Да, това пък ни извежда на темата за комуникацията. Това е един въпрос, който с моите събеседници в Контракоментар често обсъждам, особено с политолози и социолози. Темата за начина, по който партийните ръководства, опитвам се да избягвам ни клишета от преди няколко десетилетия, партийните Неизбежно. лидери, водачите на партиите, да, може би така, в взаимодействие тясно с техните медийни, доколкото имат екипи, пиарите, така наречените, комуникират своите послания. И може би точно тази иронична трансформация на разбирането за коалиция у нас, нали, вече никой, дори те самите го наричат много често не коалиция и от двете съставни части, нали, от ППДБ и от ГЕРБ-СДС, Термини влязоха. да, повдига въпроса за комуникацията. Как на теб ти изглежда политическата комуникация между политическия елит, естаблишмент или каквото и да го наречем, и гражданите, нас, избирателите?
Ами веднага ти отговарям кратко. Много зле ми изглежда тази комуникация. Не знам защо. Аз познавам някои от хората, които се занимават и са наели да посредничат, като най-отицен, например, и така нататък, и други, да не ги изборявам всички. Не знам защо така се получава. Реално има по-скоро отговори, които те ни дават с голямо закъснение, след като гражданското общество в различните социални мрежи и форуми повдигнат дадени въпроси. Тоест нямаме изпреварващата функция, която би трябвало да имаме от политическите партии, от техните ръководства, от пиарите също така. Те би трябвало всеки проблем да са анализирали в дълбочина предварително, много преди това, и да имат отговор на този проблем. А не когато ние зададем въпроса, да се изчакват дни, за да има обикновено неадекватна реакция. Понякога се стига до много фатални грешки. Аз не знам кой посъветва кандидата за кмет господин Терзиев, но по едно време, когато вече стана въпрос за неговия происход, той мина от отбранителна, дори в нападателна позиция. Имаше един такъв пост, който, хайде, не беше точно арогантен, но да речем, беше малко самонадаен. Един добър пиар бил владял това при всички положения, защото това прави лоша услуга на кандидата. А смяташ ли? Според мен комуникацията е дълбоко нарушена. Впрочем, това важи както за партийните централи, но това важи, което е още по-лошо, това важи и за някои решения на правителство, на парламент, на президент и така нататък. Според мен комуникацията е забавена. Тя идва постфактум, което е много лошо за една демократична държава. Аз не знам дали да те вкарвам в дълбочината на така. За мен аз не се наемам да, така, да коментирам именно от юридическа перспектива, но мисля, че горе-долу същото по сила така, състояние на нещата беше около опита да се даде дефиниция на интимно съжителство. Нещо, което е според мен много трудно дефинируемо. Нали, кога двама души, независимо от какъв пол и в каква комбинация, са в условията на интимно съжителство. От кой момент и до кой момент и така нататък. Нали. От филмовите сюжети знаем, че понякога такива връзки, макар и разпаднали се, намират за ден, два или седмица, две, наново се разгарят. Сюжети много могат да бъдат дадени. Една трилогия имаше преди Изгрев, след Залез и какво беше там, нали? Преди Залез, нали? Сещаш се, една страхотна трилогия. Та, мисълта ми е, това ли е в тази категория или е и казуса с дефинирането на интимните отношения между хората в законова рамка? Така, за мен това беше много глупово, даже комично. Определено беше комично. Аз мисля, че някои юристи и други хора външни реагираха достатъчно адекватно на това и обясниха, че това наистина е несъстоятелно. Има едни сфери в човешкото битие, които много трудно се подават на законово дефиниране. Нали, това не е като не кради, не убива и не пожелавай жената на ближния си. И така или нататък. Колата, която нали, не е твоя по документ, е открадната, ако я караш. Нали? Именно. Така че тук, според мен, изпаднаха в малко комична ситуация, малко се, как да кажа, така, пренапрегнаха се. А нещата всъщност са толкова прости. Достатъчно е да ратифицираме тази прословута Истанбулска, в кавички, конвенция. Нещата са казани много ясно и нещата си идват на място. Всъщност, ние всички знаем за какво иде реч. Никой не може да каже дали аз съм в интимно съжителство с една жена в продължение на 5 часа и дали това е законово или е нормално, или съм в продължение на 5 месеца или на 6 години. Това е безумно глупо. Просто безумно глупо. Така или иначе става въпрос за едно единствено нещо. Никой няма право да упражнява по каквито да е мотиви насилие върху другия. Било мъж, било жена, по значение. Това е в основата. Темата за Истанбулската конвенция съм обсъждал с моите събеседници, нали, в контракоментар. Тя сякаш е затворена сега заради решението на Конституционния съд, така че няма да я подхващам с теб. Но като говорим за комуникация, тук няма как да пропуснем и президента. Той, струва ми се, в момента се опитва да се докаже, моя лична субективна преценка и оценка е това, като велик комуникатор, но не се ли предоверява според теб на тези, които му подсказват политическите тези, историческите тези доста често? И той говори напоследък за червена граница, отвъд която народното движение, оглавявано от него, нали, на втори план остава недоизказано, няма да позволи едни или други неща да се случат. Тоест,
какъв комуникатор е президента Радев в момента и какво комуникира е следващия ми въпрос? Какво послание ни предава? Ами като комуникатор мисля, че е лош. Аз си спомням, не знам дали все още евродепутат Иво Христов беше негов съветник. Не знам дали все още Иво Христов го съветва или има други, нямам никаква представа. Но първо, какво казва президента със своите почти ежедневни появи по националния ефир на телевизиите и радиа и така нататък? Той казва едно и също. Той громи правителството по различни поводи, по различни позиции. Не само правителството, той громи и определени политически сили, определени партии. Той това е приел за своя кауза. Той се изживява в съедно, че е в битието си на президент в една президентска република, каквито са Франция или Съединените щати, но уви, той не е такъв. Ние не сме нито Франция, нито Съединените щати, ние сме парламентарна република и аз имам чувство, че с почти всяка своя изява той всъщност нарушава точно това основно правило, че ние сме парламентарна република. Какво цели президентът? Президентът според мен е притеснен. Защо? Не знам. Нека други тълкуват това. Е притеснен от очевидната, засилваща се и намираща все по-голяма подкрепа в защита на Украина спрямо войната, която Русия води срещу нея. Аз не я наричам антируска позиция, защото това би било глупово да я наричам така. Аз бих я нарекал антипутиновска позиция, защото за мен Русия и Путин не са едно и също, макар според последните сондажи, до 80% да се припокриват. Но аз не вярвам на руските сондажи, така или иначе. Нашият президент, българският президент, като че е много притеснен точно от тази наистина активна и вече, как да кажа, официална позиция на Република България. Една позиция, която Република България зае и трябваше много по-активно и радикално да заеме още от избухването на тази война. И всичките му изказвания в крайна сметка се фокусират върху това. И аз тогава задавам, окей, той по конституция е главнокомандващ, но България не е във война и слава Богу, надявам се и че няма да бъде въвлечена във война. Но той от името на какъв прави всичко това? Ето това са едни странни казуси, които дори си мисля, че не толкова се дължи на неговите съветници, колкото на лични негови убеждения. Аз съм в интерес на истината, да, колкото и да е странно, аз съм убеден в искреността на този човек. Той наистина вярва в това, той мисли така и той защитава тази позиция, срещу което аз нямам нищо против, стига да не беше президент на Република България. Ако да. Той беше на улица, нямам нищо против. Аз също съм убеден, че той е искрен. Нали, тук искрен не е положителна оценка, това е констатация на факта. Той говори и действа по начина, по който вярва, че трябва да говори и убеден в думите си. Нали, в това съм убеден също. Но това... Тук също съм съгласен с теб, че той се изявява като политически лидер. Аз бих го определил така. Опитва се да се изявява като политически лидер, като лидер и говорител на опозицията срещу властта, която е в момента парламентарната, а оттам от нея, нали, и изпълнителната власт. Но дали това е просто защото има носталгия към времето, в което близо две години беше на практика доаен на изпълнителната власт, назначавайки служебно правителство, или защото гледа с перспектива за след мандата си? Кое от двете е според теб или комбинация между двете? Ох, по-скоро комбинация, да го кажем така. Със сигурност той показа, че гледа в перспектива, но нека да не забравяме, че и един предишен президент също гледаше в перспектива предвид едно евентуално бъдеще свое политическо. Георги Първанов визирам. АБВ, да. Да, не се получи нищо. Да. Да, не се получи нищо. Със сигурност ги има и двете неща, но при всички положения моята теза е тази. Президента, да, той има право на вето по конституция, има право да наложи вето на определени решения на парламента или на правителство, но
Президента не може да се меси в работата на правителството. Нека да вземем последния казус, който нашумя и в развитие и в момента с главния секретар на МВР. Да. Аз намирам, че всяко ново правителство, всеки нов вътрешен министър има своето абсолютно законово право да сменя висшите ешелони на ведомството, което той ръководи. И това е съвсем нормално. Това, впрочем, на практика го правят всяка политическа сила, когато вземе властта, и всеки път има брожения и крясъци за това. Не, това е нормално, господа, това се прави и в Западна Европа. Това е съвсем нормално. Друг е въпросът от каква роля президентът, а и вице-президентът си позволяват да не само да критикуват, окей, ветото, да, има право, налага вето еднократно, но да критикуват решение на правителството. Ето това вече е недопустимо. Това е нарушаване, ако щете, на принципите на нашата власт. Ще те провокирам. По същия начин обаче реагира и президента Плевнелиев, когато Пеевски беше назначен за шеф на ДАНС. Той свали доверието си, буквално с думи каза, свалям доверието си от този кабинет, което е същия по сила акт. Точно така, да. Аз казвам, че и двамата нямат право. Нямат право това да го правят. Те могат да реагират, как да кажа, чрез своето вето, което имат право да наложат. Но оттам нататък, след като правителство е решило да се освободи от, и то аргументирано, всички знаем какви са доводите за отстраняване, самия главен секретар си подаде само ставката, както виждате. Аз не виждам защо е необходимо президента да има такава реакция в това отношение. Или ако минем към друг вариант, към друг модел, каквито призиви напоследък се чуват доста, впрочем, те се чуваха още от времето на Георги Първанов, това е да минем към модела на президентска република, това вече е съвсем друг въпрос. Аз лично, мое лично мнение е това, аз съм против президентската република, защото за мен президентската република е нещо като преход между монархията и парламентарната република. Съсредоточаването на толкова много власт в една единствена личност, която може да реди и правителства и така нататък и да взема много други важни решения, за мен не е приемливо. От тази гледна точка аз съм противник на идеята за президентска република по принцип. Обаче нека да провокирам историка в теб сега. Президентска република, американската президентска република, не може да се каже, че била буквално, струва ми се, преход от монархия към републиканската форма. Във Франция по-скоро гилотината сякаш беше този преход между монархията и републиканската форма на управление. Президентската република сякаш бетонира едни демократични принципи, при които дори свободата на словото, демонстрирано от Шарли Ебдо, аз съм така леко скептичен по отношение на качеството на чак толкова вулгарна карикатура, каквато те понякога ни показват, но това е моя лична субективна преценка, но става дума за свободата на словото. Тоест, президентска република не е задължително да е преход буквално от нещо лошо към нещо добро, от черното към бялото. В никакъв случай не казвам. Аз го говоря по-скоро не в исторически пример, в никакъв случай. Във Франция прехода минава през диктатурата и през империята. Да, през гилотината. През гилотината минава, да. В никакъв случай не правя този паралел. Казвам го от политическа, от политологическа гледна точка, че тя е някакъв микс. Тя е нещо, президентската република е нещо средно. Не напразно, между другото, и французите в един момент се усетиха и намалиха мандата от 7 години на 5. И те се усетиха, че твърде много власт и твърде дълго време в един човек. Вижте, реално, изключвайки Франция и Щатите, които имат много дълбоки демократически традиции, където имат и Сенат, и парламент, и тези структури, тези институции много добре регулират, но те ги регулират от 200-300 години насам, т.е. има натрупан един огромен опит. Не, има другите... В Щатите има още едни два... Да, довърши, извинявай, да, слушай. Да, другите места, където имаме президентски републики, не са за пример. Визирам страни като Казахстан и така нататък. Те не са точно за пример Азербайджан и прочее, нали? Русия, типичен. Да, Русия, разбира се, как мога да пропусна тази велика страна. Но как можа, да. Но за Щатите аз често подчертавам, че там има едни други два основни регулатора. Първата и втората поправка в Конституцията. Свободата на словото и правото да носиш оръжие, дори до степен да се съпротивляваш срещу
властта, ако тя надвиши своите правомощия и иска по някакъв начин да наруши твоите права или да те репресира. Така че там оръжието и словото са два много сериозни регулаторни механизма, които очевидно позволяват такава форма на... допълват и позволяват такава форма на управление. Добре, но виж, вице-президентката, госпожа Йотова, тя също сякаш струва ми се, тъй като напоследък бяхме позабравили. Често я вадихме като аргумент само ако обсъждаме хипотезата за импичмент на президента, отстраняването на Радев от поста, че идва Йотова и какво, нали, на практика нищо ново, нищо различно. И тя сякаш тези дни го демонстрира и това, което каза днес буквално, мен ме впечатли е, първо заговори за това, че това също е един страхотен културен феномен, който ми се иска да го коментираш. Всеки политик у нас по правило, с много малко изключения, няма да коментираме изключенията, те може би се досещат зрителите, кои, нали, кои са те, по правило със своите думи те ерозират доверието в нашата обществено-политическа система, независимо по какъв начин. Максимата всички са маскари, без мен, всеки един от обсъжданите, задочно от нас, я демонстрира. И Йотова днес това каза. Тя каза, че смяната на главния секретар на МВР има за цел, нали, за изборите да повлияе и казва, не, МВР ще спечели изборите, ще се каят горко, мисля, че бяха нейните думи дословно, ако я цитирам. И също така каза, че сме свидетели на агресивна политизация на системата на МВР. Това е много прецизно насочено към един специфичен електорат, точно този, който наистина възприема 100% и дословно максимата всички са маскари. Но от друга са най-много силна заявка, сякаш за връщане на Йотова в фокуса, тъй като това бяха думи, които до този момент сякаш бяха типични за нейния шеф, нали, президента Радев, за президента. Нейното връщане на сцената, ако наистина е връщане, или присъствието и по този начин на политическата сцена у нас. Не би го тълкувал така в никакъв случай, макар че Йотова, знаеш много добре, ми е бивша колежка от Банета. Така, че всъщност да, забравих, задавайки въпроса, забравих това, но да. Но тя е в момента вице-президент. Ние коментираме вице-президента госпожа Йотова. Да. Не бих тълкувал точно по този начин. От така с чувство за хумор, може би Радев му е писнал да говори по тази тема и тя е взела думата, до по-сериозното твърдение, че е добре да се чуят от две различни лица, едни и същи твърдения. Всъщност те казват едно и също. Иначе вътре, ако анализираш, аз също го чух по телевизията това нейно изказване, ако анализираш добре тезите, и те са повече от смехотворни. Какво значи, че започнала политизация на МВР? Та това, колкото и да прокламираме, че армията и полицията са деполитизирани, това си останаха най-политизираните институции още от 1989 година насам и то си продължава в това. От друга страна, какво беше, че това ще доведе, ще стане страшно ли? Какво беше там? Еми не, аз запомних това за изборите, че няма МВР да им спечели изборите, нали? Да, МВР няма да печели изборите. Окей, това какво означава, че МВР до сега е участвало в печаленето на избори или как точно да го разбираме това? В крайна сметка, пак ще се върнем до решението на правителството, което е напълно законово, напълно нормално и много лесно обяснимо. И пак ще се върна на моите думи. Не е мястото, ако щете, не е в правомощията дори, нито на президента, нито на вице-президента да се занимават с политиката, има предвид кадровата политика на правителството. Просто не е уместно. А война ли води наистина? Защото тя му е така втората линия, нали? Пази му гърба президент, вице-президента, което е нормално. Те затова са президент и вице-президент, затова са двойка, нали? Естествено, и аз бих си избрал някой за вице, който ще ми пази гърба, нали? Ще сме на един акъл и на една страница. Но войната... Другия въпрос е функциите, и това е другия въпрос, защото функция на вице-президента, доколко се спомня, беше да помилва и да дава гражданство, нещо от сорта. Които могат да бъдат... могат много да бъдат важен. Много силен инструмент, да. Зависи кого помилваш и зависи на кого даваш гражданство. Наистина могат да бъдат много силни политически инструменти. Това така е факт. Но войната, която може би, защото нали, доскоро беше под униформа, в униформа, войната, която води Радев, война ли води Радев? Това е въпросът ми към теб. Не. Радев не води война. Радев отстоява свои позиции, свои дълбоки убеждения,
които отстояват една част от нашето общество. Аз няма да твърдя, както някои политици, че едва ли не това е мнозинство, но тази част от нашето общество съществува. Ние не трябва да се правим на слепи, ние трябва да сме наясно, че тези хора са до нас и вместо да тръгнем с рогата напред и с обиди на плоскоземци, глупаци, лумпини и така нататък, ние трябва да осъзнаем, че тези хора са част от обществото, което не е за подценяване. В крайна сметка тези хора вкараха политическа партия за пореден път, защото имаме прецеденти в предишни парламенти. Те вкараха политическа партия, която, окей, тя е с фашизоидно поведение и публично, и във всяко едно отношение. Тя е определено русофилска, определено анти-Европа, анти-НАТО и така нататък, но тази партия е парламентарно представена. От тук нататък ние трябва много, много, много добре да внимаваме какво е отношението ни, до каква степен може да бъдем толерантни, до каква степен в никакъв случай не трябва да сме толерантни, защото те многократно прекрачваха някои граници и така нататък. Но, вероятно ще говорим за този тип партии, но това е въпрос, беше по-скоро за президента. От тази гледна точка не твърдя, че президента води война. Условно казано, разбира се, аз твърдя, че той отстоява свои дълбоки убеждения, които според мен тези убеждения го правят непригоден за този пост, който заема. Да. Тези партии, за които стана дума, най-яркият пример, разбира се, е Възраждане и нейният лидер с прозвището на руската валута – Копейкин. Аз обаче търся неговото истинско аз. Дали той не е всъщност един, аз ще използвам думите силните думи, дали не е един добре прикрит и играещ лицемер? Дали той си вярва на това, което говори, или го говори за тези, които му вярват? Тъй като аз съм убеден, че Възраждане ще участва на евроизборите, най-вероятно ще се подреди някъде около консерваторите и реформистите в Европейския парламент или ще търсят някаква нова, по-радикална фракция да направят, евентуално ако стигнат до парламента и той, и Алтернатива за Германия, и наскоро той беше в Словакия с неговия словашки колега. Тоест, вероятно ще търсят някакво ново обединение. Но самият той, струва ми се, Костадинов, напоследък говори, опитва се да вкара една деликатна проевропейска нотка, но така и свиране на струната на българския суверенитет. Нали, ние, суверенна, силна България, фокуса върху България, нали, интересите на България и оттам ще прекроим Европейския съюз или ще предоговорим членството си по този начин според тези убеждения. Но основното нещо е, нали, че той сякаш вкара вече не анти-ЕС тезата, а ЕС различен с силна България в него. Лицемер ли е Костадинов? Аз, между другото, това, което ти откриваш, малко ме изненада, аз не го откривам. Аз следя, било чрез постове на мои приятели, които го следят, било понякога директно. И аз така. Блокирал ме, не мога да го виждам, но следя през информация. Да. Напротив, аз намирам, че някои от реакцията му са доста арогантни. Например, около инцидентите, около Моча и така нататък. Те са доста арогантни, доста непремерени. А що се отнася до антиевропейската му линия, аз не мисля, че той се опитва да замажи това. И впрочем, ако се опита да го замажи, той ще загуби автоматично електората. Напротив, той тази линия се отстоява. Ти сам спомена словашкия му колега или германското движение, да не забравям и Унгария. Той наскоро беше среща с такива лидери. От Швейцария също имаше представител там също, колкото и да е странно, има крайно дясна партия в Швейцария и така нататък. Да, в Европарламента има такава квота, да я наречем, макар че не е това думата, има такова представителство на евроскептици. Ето тук идва големия парадокс, който тези господа трябва някога все пак да обяснят, както на своите избиратели, така и на нас. Те се борят с зъби и ногти, получават от време на време по някое друго депутатско място. Няма да коментирам заплатите им, парите. Всеки ги знае, който не ги знае, може да се направи труда и да разбере. Но са огромни, само това ще кажа за нас. За нашия стандарт са огромни заплащанията. За да прокарат едни тези, които реално са за разпадане на Европа. А те забравят основния принцип на Европейския съюз. Единни в многообразието. Срещу единни в многообразието те противопоставят Европа на нациите.
Окей, но Европа на нациите на мен ми звучи като 19 век. Нека да не забравяме, че живеем в 21 век. Не може да се работи с понятие на апарат от 19 век и всичко това нещо да се прехвърля в нашия 21 век. Нещата са смешни. Освен това, хайде да не забравяме, че това са партии, специално партия Възраждане, преди това партия Атака, ВМРО-тата, различните, да не ги споменавам всичките, че вече ми сгубих края. Имаше една ера 3 на времето и какви такива подобни сформирования. Но те изповядат освен антиевропейски, открито антиевропейски позиции, открито антиевро, говоря за валутата позиции, открити антинатовски позиции. Те говорят с риториката от 20 век, от средата на 20 век, говорят за американски империализъм и така нататък. Ето пак един анахронизъм, огромен анахронизъм. Но те, освен това, изповядват и други идеи, които са несъвместими с Европа, европейското ни бъдеще и демократична държава. Говоря за ксенофобия, говоря за хомофобия и то ярко изразени. Ксенофобията и хомофобията при тях стига до чист физически изказ, до физическо насилие и ние го виждаме. Те говорят, аз лично в мои постове съм получавал от сподвижници на Възраждане, правил съм си труда да отида да им видя профилите, от сподвижници на Възраждане заплахи за, че ще дойде отново Народния съд, че ще ми се види тясна България, че аз съм стъпил във Варна, нали Варна нещо стана да, като бастион. Да. Аз съм стъпил във Варна, аз ще ли да ме прибият някъде из морската градина или където ме намерят и така нататък. Значи за какво говорим? За какво говорим? Говорим за неща, за начин на мислене, за тези, които наистина са несъвместими с Европейска съюз, но за сметка на това са много съвместими с така любимата на всички тях Русия. А казвам така любимата, защото те не го крият, те развяват руските знамена, те са с онези лозунги, с онези портрети и проче, и проче, и проче. Та, ето това лидерите на тези партии трябва да обяснят на своите избиратели и на всички нас останалите. Но аз не мисля, че те се крият. Аз не мисля, че има някакво замазване на позициите им. Не, аз даже си мисля, че техните позиции са твърди, каквито са били и в началото. В тази логика, в този смисъл на думата, даже бих казал, че господин Костадинов е един много праволинаен политик. С цялата ирония, на която съм способен. Да. Последователен е в това, което прави. Така е. Тук влезе темата, европейската тема. Дали обаче тя е достатъчна, за да ти използва в началото морала като някаква категория, около която завъртяхме част от разговора. Аз ще го върна, нали, през твоите думи. Дали е достатъчно морално оправдание европерспективата, евротезата, нали, НАТО също го вкарвам в този общ евроатлантически, нали, говорим често за евроатлантизъм. Дали това е достатъчно оправдание и да, морално извинение за некоалицията? И за всички тези иронични и комични на моменти аспекти, които виждаме от така съвместното им съжителство във властта на тези поне 4 субекта по-отделно, а те са много повече, ако ги разбием още повече на съставните им части, но са 4. Нали? ДБ, ПП, ГЕРБ и СДС. Да. Виж, тук се изкушавам да отговоря малко цинично, разбира се, и да си противореча с предишната теза, какъв морал търсиш в политиката, но няма да отговоря точно. Ще го кажа последния начин. Ние забравяме нещо много важно. Защо това не е коалиция? Това не е коалиция поради простата причина, че макар и финалните цели на тези различни партии да са горе-долу еднакви, стремежа им да е еднакъв, то вътре в подробностите те се разминават категорично. ПП и ДБ продължават и ще продължават да твърдят, че правителството на ГЕРБ беше образец за корупционно управление на държавата. Да. Те от това не са се отказали до ден днешен. И няма и да се откажа. Това трябва да е ясно. Поради тази причина ние не можем, защото коалицията все пак се прави не само между самишленици, а между хора, които са съгласни, че това се прави така и така във всяка една част. Тогава се прави. Коалиция се прави, в крайна сметка, нека да е наречен така, тя се прави между позитивно настроени един към друг субекти.
А ние в случая имаме по-скоро негативно настроение един към друг субекти. И поради тази причина тръгнахме да словоблудстваме и да измисляме думи като сглобки и некоалиция и така нататък, които всъщност за мен като филолог са едни симпатични неологизми, които вероятно ще просъществуват известно време, после вероятно ще бъдат забравени. Но даже са ми леко симпатични. Да, коалиция няма. Не напразно няма и писмено разписано за това. Коалиция няма. Вие знаете много добре, говоря към всичките твои зрители, когато на времето беше голямата криза в Германия, също така имаше подобен случай в Белгия, когато трябваше да се създаде една по-широка коалиция, ами те изписаха Война и мир, само че в 10 тома и около 2 години дебатираха каква да бъде точно тая коалиция. Нали? Преувеличава малко, но горе-долу беше така. Така че в случая ние нямаме това. Ние имаме, да го наречем, едно джентълманско споразумение, че ние имаме едни, в крайна сметка, еднакви крайни цели, които ще се опитаме възможно най-добре по някакъв начин да направим. От тази гледна точка аз не бих упреквал. Не бих упреквал решенията на лидерите, както на ПП и ДБ, за които в крайна сметка аз съм гласувал, така и на ГЕРБ СДС, за които са гласували пък други мои приятели, с които ние дебатираме взаимно. Аз не бих ги упрекнал. Нали, чуха се остри думи, компромис и много по-тежки думи от компромис, дори предателство и какво ли. Не, не, не е така. В крайна сметка понякога в България много рядко, но понякога разумът наделява. Защото България чрез президентското управление и тези негови правителства поредни, ако тази линия продължеше, България излизаше извън релсите в буквалния смисъл на думата. Буквалния смисъл. И аз все пак се радвам, че тези политици проявиха този разум, взеха се в ръце, доколко това ще функционира, колко време, дали ще успешен или неуспешен модела. Не мога да пророкувам, но мога да кажа, че начинът по който в момента това правителство представя България и начинът по който действа, аз го подкрепям. И аз мисля, че е на прав път. С всичките трудности, с всичките кусури, които това са съпътствани, с всичките компромиси, които се налага да се направят. Но в крайна сметка политиката е това, тя е наука на компромисите. Два въпроса буквално ми останаха още. Ще се върна към някаква по-ранна част от разговора ни, когато може би обсъждахме държавна сигурност, но разговора се отклони в друга посока. Част от този период, периода на държавна сигурност, 44-89 година, разбира се и това, което визуално е останало сега, паметника на Съветската армия, така наречен паметник, много по-подходящ наистина акронима МОЧА, Монумент на окупационната червена армия. Преди няколко дена имаше вълнение там, сложи се една ограда. Мнението се раздели, нали, че това е само като удушник, едва ли не, вентила, отпушваме да излезе напрежението, пък след това ще си продължи още 10 години и нищо няма да му се случи. Но пък разговарях с кмета на район Средец, Трайчо Трайков, той каза, че реално няма проблем за седмица дори да се демонтират скулптурите, да се пратят, да се обследват и така нататък, и така нататък. Тоест, паметника на Съветската армия, така наречен, МОЧА, има два аспекта. Единият е обществено-политическия, историческия оценъчен аспект и другия е чисто функционалния. Какво се случва днес с тези огради, с това, което беше пред няколко дена там с една малка част от симпатизантите на синия отбор на Левски и част от гражданите с теб се видяхме там, нали, пред този паметник тогава. С кой от двата искаш да започнеш? Политико-историческо-пропагандния аспект или днешния? Какво се случва днес? Така, сега ако се впусна в политико-исторически аспект, ще ни трябват още 4 часа просто. Друг епизод ще посветим специално, ако трябва, да. Аз много аргументирано да обясня защо този паметник няма място в сърцето на София. Но аз мисля, че това е обяснявано многократно, вече буквално и на слепите е ясно. И тук по-скоро вече говорим за някакво почти заинатяване от страна на защитниците на паметника. И между другото, тук трябва да кажа, че не става просто само за този паметник. Нека да не забравяме Альоша в Пловдив, нека да не забравяме едно грозно бетонно скрупчване във Варна, което е посветено на същите тези събития. Тези паметни паметници нямат място в съвременна България, поради проста причина, че историческата истина е повече от ясна. Русия не обявява война на 5 септември, Русия се явява окупатор и тя реално до 89-та година тя бе окупатор на нашата страна.
на всичкото отгоре, тези паметници, да ме прости Яра Бубнова и други изкуствоведи, тези паметници са и грозни. Няма да споменавам тук имената на големи наши скулптори, като Далчев и така нататък, които са работили по тези. Въпреки това, тези самия Далчев призова 91-та или 3-та година и да бъде май. Беше, да. И 3-та май беше. Самия Далчев го призова това. Така че няма какво да говорим за това. От естетическа гледна точка те са безобразни. Това пространство може да бъде, аз лично, това е мое мнение, разбира се, трябва да има много сериозен дебат за това. Аз по-скоро съм склонен да бъде върнат към варианта, в който е замислено като Княжеската градина, в онзи другия му вариант, и това, и това пространство може да се облагороди и да стане прекрасно. Нямаме нужда в съвременна България символи на една окупационна армия, на един човеконенавистен режим, пък те колкото иска да се го бранят. В крайна сметка, честно ви казвам, мен не ме интересува дори съдбата, дали той ще отиде в музея на така наречения музей на социалистическото изкуство, защото аз там няма да стъпя. 30 години съм живял сред това изкуство. И си го виждал, да. Да, аз там няма да стъпя. Ако има някои носталгици или за младите това е интересно, да ходят. Даже чух, че реставрирани апартаменти от соц време и имало голям наплив да ходят да гледат как се изживело в соц време. Не, аз живях и не искам. Живях и не искам, да. Обаче подалкат ли ни сега с тази ограда според теб? Пак е силен изразен, но да, да. Тази ограда беше комична история. Аз така разбирам, разбирам. Там агитката на Левски се е държала, да речем, непристойно, макар че и на тях на учетата може би ми е писнало. За мен беше много странно, когато на 24-ти се видяхме и с теб. Ние бяхме там 20 на граждане, буквално срещу около 200 полицаи в три кордона, които пазиха пък 20 души от другата страна. Какво толкова щеше да стане, не знам. Поне тези, които бяхме там, ги познавам повечето. Това не са хора, които ще отидат да се бият с Гергана Пирозова, например, или с някой друг там. Разбирате ли? И това беше малко смешно. Мисля, че има и едно преекспониране. Разбира се, тези така наречени пазители на социалистическата собственост и ценност, а както разбрахме от нейно превъзходителство Митрофанова, това нанесло голям духовен, какво беше, рана в душата, нещо от сорта беше казала. Духовна нила. Уви, пропуснал съм го това. О, това е велико, просто го прочете, това е велико. Ще го потърси специално. Да. Така че, окей, ранили сме духовно Митрофанова лично и руския народ. Съжалявам, те нас ни раниха не само духовно, раниха ни и физически. Да, това е хубаво обобщение. Душевните рани, които им причиняваме с нашето искрено и справедливо и заслужено желание да демонтираме съветските тотеми от България, именно цената на физическата рана, която са ни нанесли 45 години. Приключваме сякаш прякото политическо описание, което правим на ситуацията. Един интересен феномен забелязах. Дори вчерашния ми събеседник, обсъждахме това с него, Ерол Дуранов, наш сънародник с различно име, с турско име, живее в Германия от много години, работи там. Там се реализира в личен план. Нургил Салимова. Тя повдигна интересен, не толкова мейнстрим, колкото може би основно така епистоларен, под формата на писания във Фейсбук, разговор за хората с различните имена. Аз се опитвам да го вкарам в една политическа плоскост за гражданската нация, в която дори ако щеше според заветите на апостола, всички независимо от етноса в чиста и свята република на Левски са равни и са свободни. Но хората с различните имена, максимално широко ще отворя въпроса, за да мога да поставя след това евентуално един завършващ и обобщаващ на тази тема. Отношението, ролята, как съдат в българското общество цялото ни, политическо, независимо какво измерение да му придадем на обществото, хората с различни имена. Нургил е един чудесен пример, струва ми се. Чудесен в най-добрия смисъл на думата го казвам. Да. Тя е чудесен пример, макар че за мен там скандалното покрай нейното шеметно представяне на това първенство не е точно името й, а липсата на подкрепа от страна на държавата.
държавата за един шахматист, един спортист на толкова високо ниво, ние нямаше да сме чули за нея, ако не беше това, което се случи. Това за мен е по-потресаващо. Що се отнася до хората с различни имена, ти много добре зададе въпроса. Това, разбира се, отнася не само за българи мисълмани от турски происход, това се отнася и за евреи, и за арменци и така нататък. Тук българите като че ли сме разделени на две. Едната част, към която считам, че и аз и ти принадлежим, и моята среда, и хората, които познавам, за нас това е нещо повече от нормално. Дали се казваш Георги Ангелов или Тюргут, не знам се кой, или Ерол, няма никакво значение, абсолютно никакво значение, за нас е важен човек. Но има една друга част, и те въобще не са малко, дори може би са половината от нашето население, които по ред причини, тук най-голямо най-така голям упрек имам както към семейното възпитание, така и към образованието, разбира се. Поред причини при тях има този, как да кажа, това не е точно остракиране на хората, на различните хора, но да го кажа, едно такова малко по-така отгоре поведение, което е много странно. Едни се го обясняват с едва ли най-вековната омраза на българина към турския поробител, нали, цитирам клишетата, което за мен е абсурдно и смешно. Просто в крайна сметка не живеем във времето на Възраждането, когато подобни реплики са били уместни и даже необходими. Живеем в съвсем друго време. Други се го обясняват, вече говоря за по-скоро учени, се го обясняват с така един латентен расизъм в българина, който очевидно го има. Тук визирам не само ромското малцинство, към което традиционно отношението е расистко, категорично мога да кажа, расистко е към тях, но тук визирам и към част от турскоязичното население, към част от еврейското население, към част от арменското. Това го има. Това го има и това е нещо, с което всички ние трябва да се борим и трябва категорично подобна стигмата не може да има върху даден човек, защото от друг етнос или от друга религия, или от друг пол, или така нататък. Това е недопустимо. Това е, което бих могъл да коментирам. Впрочем имаме след несъмнение огромен успех на нашата шахматистка с турско име. Имаме същия скандал, който се завихри около Мис Варна, която се оказа половина украинка. Същия скандал се завихри там и там в мрежата веднага се бънаха толкова грозни думи, толкова грозни думи и веднага се потърси политическия подтекст, момичето трябваше да излезе и да каже в едно интервю, я гледах по телевизията, тя се задава, окей, аз съм родена в Украина, но аз съм варненка, аз съм отраснала тук, аз се чувствам, аз съм българка. И ти край точка по въпроса. Ти представяш ли си този дебат в една Франция, когато техните миски или там други най-различни водещи са от арабски происход, от африкански или от къде ли не, от арабски прочен. Това е смешно, просто е смешно. Аз може би ще така принизя малко твоя разказ в момента, но тези нападки срещу Мис Варна, която родена в Украина, според мен почиват върху елементарната логика на лисицата и грозото, което е кисело, защото е недостъпно. Защото е недостъпно. Тя наистина е великолепна, разгледах и фотосесията, тя наистина е много красива. Това имах предвид, нито един от тези критикари най-вероятно няма да я изгони от компанията си, ако тя каже, аз всъщност съм родена в Киев, примерно. Нали, мога ли да остана на вашата маса, уважаеми господа? Аз съм роден в Киев. Нали? Няма да ѝ кажат, махай се от тук. Сигурен съм, обзалагам се. Добре, благодаря ти много за този разговор и един опит за момент на снимка на нашето общество. Може би така, наистина, да завършим финалния ми въпрос. Ако държиш тази снимка в ръцете си, какво ще видиш на нея? Ако държа тази снимка в ръцете си, ще видя тълпа от хора, която е в така нареченото брангово движение, която по-скоро е в някакъв хаос, всеки е хукнал на някъде, било с байрак, било с свирка, било с нещо друго. Но да не забравяме това брангово движение, понякога като се сблъскат, те много, много енергия излъчва. Да, да, да. И това стане взрив. Тоест, всяка коза за свой крак, но с потенциалната опасност при така, контакта между движещите се свободни електрони или там какво се движи, да се стигне и до отделяне на голямо количество енергия. Благодаря ти. Георги Ангелов, преводач, филолог, историк, телевизионен водещ,
журналист в контракоментар, в опит да направим моментна снимка на нашето общество. И уви, наистина, ако и във вашите очи изглежда Брауново движение, снимка на Брауново движение, нещата сякаш не са добре, но какво трябва да се направи, за да се подобри, ще бъде предмет на следващия ми разговор с господин Ангел. Благодаря ти много за това участие. Лек остатък от деня ти пожелавам и до скоро. Благодаря. До скоро. Това беше днешния епизод на Контракоментар. Един бърз, динамичен и съдържателен разговор. Вярвам и за вас съдържателен. Но пък струва ми се наистина моментна снимка, която господин Ангелов направи, е достатъчно ясна и прецизна. Аз ви благодаря за това, че бяхме заедно и тази вечер. Помогнете, направете така, че да станем повече, като се абонирате, като споделите видеото. Ако ви е харесало, сложете по един лайк и поканете свои приятели да гледат този или всеки друг епизод на Контракоментар, който смятате, че ще им хареса. И разбира се, съм ви благодарен за подкрепата, благодарение на която Контракоментар не изчезва през Patreon, през PayPal, през Revolut, опцията членство в канала или membership в YouTube има такъв вариант, или другите две възможности, Super Chat, активна е в момента все още, докато гледате епизода на запис, и Super Thanks, когато гледате наживо, не на запис, и Super Thanks, когато гледате епизодите на запис. Освен това, казах го и в началото, ще го кажа и сега, вървим към края на епизода. Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама, както е място за рекламата на културния център Г8, място за художество на европейско независимо кино. Вижте техния рекламен спот и веднага след това се разделяме до утре с поредния гост, поредния събеседник и поредния анализ, коментар или просто разговор по важните теми от ежедневието ни. Ето ги Г8. Това беше днешния епизод. Благодаря отново, че бяхме заедно. Ще се видим утре. За днес приключваме. Пожелаваме всичко най-добро. Лека вечер и късмет.